Здравейте, питате ли се, коя социална медия да изберете за присъствие в социалните медии, Facebook, Instagram или TikTok? Няма универсален отговор на този въпрос, тъй като зависи от вашите цели, целева аудитория и вид бизнес. Ето някои фактори, които да вземете предвид при вземането на решение. Вашите цели. Искате ли да увеличите осведомеността за марката? Facebook може да е добра платформа за това, тъй като има голяма аудитория и ви позволява да публикувате различни видове съдържание. Искате ли да генерирате трафик към вашия сайт? Instagram може да е по-подходящ избор, тъй като е по-визуално ориентиран и ви позволява да добавите връзки към вашия сайт в публикациите си. Искате ли да се свържете с по-млада аудитория? TikTok е популярна платформа сред тинейджерите и младите хора, така че може да е добър избор, ако искате да достигнете до тази аудитория. Вашата целева аудитория. Къде прекарва време вашата целева аудитория? Ако вашата целева аудитория е активна във Facebook, това е добра платформа, на която да я достигнете. Ако вашата целева аудитория е активна в Instagram, това е по-добра платформа, на която да я достигнете. Какъв тип съдържание предпочита вашата целева аудитория? Ако вашата целева аудитория предпочита визуално съдържание, Instagram или TikTok може да са по-подходящи платформи. Какви са интересите на вашата целева аудитория? Ако вашата целева аудитория се интересува от теми, които се обсъждат във Facebook групи, Facebook може да е добра платформа, на която да я достигнете. Хост реклама ви препоръчва да изпробвате различни платформи, за да видите коя работи най-добре за вашия бизнес.